Добър вечер, уважаеми зрители. Днескашният понеделник, ден на траур, във връзка с трагедията, която се случи за Хитрино. Затова ще започна предаването си с изказване на моите съболезнования към роднините на жертвите. Жертви на една властова безхаберност, мога да я нареча, но за това ще стане по-нататъка в предаването. Въпрос, така или иначе, след коментара на гражданина, който ще чуете, имам трима гости и тримата са изключително интересни. Най-напред Михаил Михайлов, общински съветник от Атака, ще ни каже как най-накрая се стигна до там общината да отвори очи и да погледне един от проблемите, душещи България в последните месеци, бежанската криза, разрешен поне на територията на Стара Загора. След това е Халил Летифов, лидерът на ДПС, с когото ще покрием този проблем. Ще говорим и за ДПС и избори. А накрая един кандидат президент от последните избори, доктор Пламен Пласков, се надявам да ни отвори очите от към неговата русофилска гледна точка по отношение на случващото се в държавата. Но отиваме към коментар на гражданина. Уважаеми зрители, коментарът ми днес ще бъде не за трагедията в Хитрино, защото Хитрино не е симптом. Хитрино е диагноза. Хитрино е резултат от много симптоми, които непрекъснато наблюдаваме последните 26 години, но властта предпочита да си затваря очите, за да не си нарушава рахата. Рахата, който си е изградила. Властта, било тя червена, синя, жълта, зелена, пимбяна или розова на кафяви точки. Ще ви разкажа за един друг такъв симптом, който води до Хитрино. Един такъв симптом се случи преди 10 дни в Стара Загора. На 3 декември Михаил Михайлов, журналиста, скандалният Фейсбук, член, редакторът на сайта Гласът за Стара Загора, бе нападнат, бит и ограбен, според неговите думи и според подадената в прокуратурата жалба, от скандално известен общински съветник и няколко от неговите хора. Посред бял ден, в центъра на Стара Загора. Михаил Михайлов е странна личност. Езикът му, който ползва, е груб, неуважителен, често извън границите на допустимият език за журналистическите норми. Михаил Михайлов дразни много хора, но това са хора, които имат властови позиции, журналисти, известни светски личности, хора, които са забравили явно, че искаш ли да бъдеш известен, носиш си последствията от този стремеж да се показваш. Никой няма да пише или говори за баба Пенка от Арнаутито. Говорят за мен, Илиян Илиев, за кмета, за политици, с богаташи, журналисти, жените ни, децата ни. Затова и законът в България е предвидил възможност, както в наказателния кодекс, така и в гражданско-процесуалният кодекс, ако някой се почувства засегнат, оклеветен, обиден в своята известност, да има възможност да осъди клеветника. И това се случва, особено в Стара Загора. Но законът никъде не предвижда, че обиденият, наклеветеният, засегнатият може да бие или граби. Добър, лош, това е законът, трябва да се спазва. Явно, че тези, които са нападнали и ограбили Михаил Михайлов, не са преценили, че изпускането на нервите и желанието да му покажат на тоя какво ще му се случи, води до там да пропуснат момента, в който Михайлов е набрал 112 и преди да му бъде отнет телефона, както камерата и очилата според неговите твърдения, системата 112 е записала побоя, според неговите думи, на който запис ясно се чува гласът на един общински съветник, приканващ биячите си да му вземат телефона на Михайлов, да го удрят, а прокуратурата би трябвало да изиска този запис, така както е помолил в жалбата си Михаил Михайлов. И само два дни след като Михайлов подава жалба в прокуратурата,
Вечерта една бутилка с запалителна течност влетява през прозореца му. За късмет или за сплашване само, фитилът ти дали е изгаснал, дали не е запален, това може да го каже следствието. Пак полиция, пак оперативни групи. Едни полицаи говорят за сплашване, други юристи го квалифицират като опит за убийство, трети лица във ФСА го категоризират като заслужено възмездие, дето пише и се жалва по прокуратури, оплаква се, пък той самия бълва змии, жаби и гущери срещу обикновените хора. А четвърти говорят за съвпадение, че в понеделник подава жалба срещу политик, а в сряда ти мятат коктейл Молотов през прозореца. Аз съм на 51 години и в съвпадение не вярвам, уважаеми зрители, защото рискувам да се превърна в онзи герой от вица, който посрещнал дядо Коледа и след като разбрал, че ще получи като подарък от добрия старец апартамент, мерцедес и 1 милион лева, решил да предаде аналната си детственост като един вид жест, поискан му от дядо Коледа. А после, докато пъшкал под постъпателните движения на стареца с чувала, осъзнал, че на 50 години да вярваш в дядо Коледа, великденски заек или съвпадение може да бъде много болезнено, много продължително и безкрайно унизително. Дали грабежът от политик е по-опасен от взрива в хитрино, ще попитате вие, че съм седнал да го коментирам. Да, уважаеми зрители, по-опасен е. Защото грабежите от политици и писъците на обслужващия ги персонал доведоха и до Калояновец, и до Харманли, и до Хитрино. Защото Хитрино нямаше да го има, ако си затваряхме очите, когато политиците ни бият. Или ако не си затваряхме очите, когато политиците ни бият, грабят и третото, за което се сещате, но сем не дава да се говори в ефир. Защото днес вече ни обясняват как машинистите са виновни, както беше преди една година и в Калояновец. И знаят, че ни лъжат. И знаят, че ние знаем, че те ни лъжат. Но са убедени, че няма нищо да направим. Те си имат прокуратура, полиция, съд, ние си нямаме нищо. И когато ни бият, и когато ни... Там он вас засем. Иска ми се да вярвам, че прокуратурата този път ще си свърши работата и ще ни информира, както за Хитрино, така и за жалбата, написана от Михаил Михайлов. Да разберем дали е вярно. Иска ми се да знам дали е поискан вече записът от телефон 112, както и записите от останалите 7 камери около мястото на събитието. Искам да знам дали, ако си политик, доносник, олигарх, може да се измъкнеш от правосъдието, докато обикновените престъпници, откраднали 2 чувала фураж, шоколад в магазина или каса бира, заминават за затвора с присъди от по 7 години. А на полицаят, който ми обясни как един луд е нападнал 5 човека, спокойно пиещи бирата си, и те, виждаш ли, се защитили, както и на специалистите във Фейсбук, които считат, че не трябва да се обръща внимание на батвежите на един психично болен, ще покажа 2 документа, които си направих труда да издиря сам, без помощта на 70 000 полицаи. Това е съдебно-психиатрично освидетелстване на лицето Михаил Михайлов, което е направено... Къде е датата? Трябва да има дата. Ето, на 30 май 2016 година Михаил Михайлов Стефанов с ЕГН, с всичко, където отдолу пише психически здрав. Не съм го казал аз, казала го е съдебно-психиатрична експертиза. Ще помоля и на тази камера да го покажеме, за да видите, че е лесно дори и без 70 000 полицаи да се види. Ето, виждате психично здрав, 30 май 2016 година, подпис, печат. Другата е карта от медицински преглед, също от психиатър по искане и разпореждане на съда. Отново показвам лицето Михаил Михайлов Стефанов. Михаил Михайлов Стефанов. Показвам и отзад, за да видите печатите, където също пише психически здрав. Така че човекът не е луд. Преди да имаме Хитрино, винаги има държавно и правно безхаберие, уважаеми зрители.
като това в Стара Загора от миналата седмица. Започнахме с побой и грабеж, минахме през коктейл Молотов, кой знае, утре може да се наложи да ходим до хрещение, за да сложим по някое цвете. А държавата, тя държавата лети към своето хритрино и за разлика от онзи влак, там, в кабината на държавния локомотив, няма машинист. Благодаря ви, отиваме към първия ми гост. В днешния ден на траур най-после ще си разреша да кажа една хубава поне за мен новина, която се надявам, че по същия начин ще я възприемете и вие, но най-напред ще кажа добър вечер на моя добър приятел, общинският съветник от Атака Михаил Михайлов. Извинявай, че съвпадение с имената се получи преди това, но какво да правим? Човек не избира сам името си. През тази седмица, уважаеми зрители, господин Михайлов заедно с свои колеги от НФСБ и ВМРО, нали? Да, да. Внесоха предложение за декларация в Общинския съвет. Каква точно е декларацията и защо се чувствам толкова радостен, особено след като преди месец и половина зададох в открито писмо до кмета 9 въпроса по въпроса с бежанците, но ще оставя господин Михайлов да ви каже какво правят някои хора в Общинския съвет с надеждата, че поне малко от малко ще успеем да успокоим страховете си. Господин Михайлов. Добър вечер. Добре да бъде. На вас и на вашите зрители. Добър вечер на всички старозагорци и в днешния ден на траур. Искам да изразя своята съпричастност, своето съболезнование към жертвите на тази нелепа катастрофа. Относно декларацията, аз мога да зачета, разбира се, част от нея. Не е необходимо да чета цялата, тъй като има и технически законови точки в нея. Но тази декларация се наложи да я внесем по повод на това, че през последните седмици в публичното пространство се появи информация за въвеждане на нови мерки към всички общини. И това е по повод на това, че Германия нямала възможност да приема всички тези бежанци, въпреки че другарката Ангела Меркел най-любезно ги покани всички те да отидат в Германия. Само не знам защо не им купи по един самолетен билет. Имат хубава национална компания, за разлика от нас, която беше, нашата авиокомпания беше съсипана. И тогава можеше всички те да не се налага да минават през България, през Гърция, да не минават през цяла Европа. Но сега се оказва, че общините трябвало сами да отговарят за това, дали да подпомогнат тези така наречени бежанци, които... Извинявайте, това е във връзка с постановление 208 от Министерския съвет, точно заради така, което ме викаха в полицията, че съм го разпространил из Фейсбук. Значи, точно за това става въпрос, че общините сами трябвало да вземат решения. И тук ние просто искаме да изпреварим събитията, защото ние, патриотичните сили, винаги сме били една стъпка напред. Значи тук не става въпрос за някаква предизборна пиар кампания, не става въпрос за някаква реакция, която да ни вдигне рейтинга или нещо от този род. Не, напротив. Ние сме абсолютно последователни, който се интересува от това, което вършим. Ние вече 11 години го вършим. Колегите от ВМРО повече. По отношение на това едва ли някой би се усъмнил? Не, защото много хора наистина ни обвиняват, че сме били популисти, не знам си какво и така нататък. Добре, но това са повече суросоиди. Това са хора, които поставят пред държавният интерес определени суми пари. Значи това, за което, това, което ние сме предложили, това е изключително разумно. Тук не става въпрос за политически пристрастия, не става въпрос за, пак повтарям, някаква рекламна акция. Не. Просто аз смятам, че Стара Загора и всички ние 51-те общински съветници, Стара Загора е по-важна за нас от всичко останало. Не случайно ние сме полагали клетва
да работим в името и в интереса на старозагорци. И все пак ще ви помоля да прочетете есенцията, най-важното, това какво всъщност тая декларация иска, чрез нея какво е искането. Значи, предложението това, за декларация. Като текст, декларацията гласи следното. Ние, общинските съветници от община Стара Загора, сме категорично против изграждането на бежански центрове от отворен или затворен тип и настаняването на емигранти на територията на общината. Считаме, че евентуални действия в тази насока трябва задължително да бъдат съобразени с мнението на гражданите на Стара Загора. Поради това, настояваме пред бъдещите правителства на Република България да не се вземат решения за разкриване на емигрантски центрове от открит или закрит тип на територията на община Стара Загора, както и да не се настаняват временно или постоянно имигранти в други обекти, собственост на държавата. Изразяваме готовността си да предприемем всички позволени от закона действия, за да не допуснем изграждане от страна на централната държавна власт на подобни центрове на територията на община Стара Загора. Добре, и накрая декларираме, че единно да, ще работим в тази насока ви и призоваваме правителството и държавните институции да се съобразяват с мнението на гражданите и местната власт при вземането на решение. Ще ви провокирам с един такъв въпрос. Значи, вижте какво се случи на последните избори. Един референдум, дали популистки, дали не, събра 3 милиона и кусур хиляди гласа, не му достигат 12 хиляди гласа, изведнъж нали, той бе отхвърлен. Отново отиваме в някакви обяснителни режими за системата, невъзможност във време и така нататък. Вие правите тази декларация. В България има 256 общини, нали? Толкова бяха, толкова са по изборни списъци. Ако 256 общини приемат такава декларация, къде ще ги настанат? Нали правителството каза, че това е евроатлантическа отговорност, че Евросъюза иска това от нас, че виждаш ли, ние сме взели пари за това е част от охраната на Евросъюза. Къде ще ги настанат, ако всички излезат с такава декларация? Точно това е идеята на всички общински съвети да приемат такива декларации, за да разберат нашите управляващи, които да са те, следващите или настоящите, без значение кои, да разберат, че тези хора нямат място в България. По няколко причини. Първата и основната причина е, че това са първо, това не са емигранти. Това не са в класическия смисъл на думата, това не са емигранти. Това са хора, които са много добре обучени, млади, в много добро физическо и психическо здраве. Това са обучени бойци, ислямисти, които още по-малко пък принадлежат тук в Стара Загора, защото няма и 140 години, откакто е минало старозагорското жестоко ислямистко клане. Така е. Така че тези хора нямат място тук в този град. А що се отнася за това, че просто нямат място в България, защото ние принадлежим към две съвсем различни култури. Интересно ми е, господин Михайлов. Другото, което искам да добавя също, е много важно. Това не най-малко не е на второ или трето място. Може да бъде и на първо място, като изтъкната основна причина. Е това, че България е в огромна криза. И аз тук от вашето студио съм го казвал, може би преди година-две. България е в невероятна криза. Икономическа, демографска, социална и каква ли не. И изведнъж ние откъде на къде ще настаняваме едни хора, които със своето безобразно поведение, те нито се подчиняват на българския закон, нито уважават българската държава. Ние станахме свидетели само преди броени дни, как потрошиха всичко, да, така което уши им бе дадено в тяхна помощ. Значи тези хора нямат нужда от помощ. Виждаме, че те имат скъпи телефони. Голяма част от тях се движат със скъпи коли. Но нека да ви попитам. Казвате, вие сте 51 общински съветник. Представете си ситуация, в която вие 51 общински съветника, срещу вас 51 от тъй наречените мигранти. Нали? Както вие казвате, армия. Интересно ми е, така бихте ли спекулирали с като отговор на моя въпрос, от двете групи по 51 човека, според вас, колко, ако се избият, колко могат да оперират с автомат Калашников и какъв бил резултат? 51 общински съветника в Общинския съвет Стара Загора срещу 51 мигранта в Харманли. Сбиват се двете групи. Какъв ще бъде според вас резултат? Значи тук става въпрос за подготовката е различна на едните и на другите. Аз пак повтарям, тези хора са обучени войни.
Това са млади хора, мъже. Това исках да повторите, които, защото аз съм имал общински съветник тук, който не можа да разглоби автомат Калашников и каза, аз не работя с такива неща, аз работя с думи. Да, но за сметка на това те могат да го разглобят. И да го сглобят, и да направят други неща, които сега да няма как да ги споменем тук, да, защото всем нали ще направи да проблем на да представят доводи в полза на ширията със скорост 600 довода в минута. Това е, което могат да направят. Добре, последен въпрос. Считате ли, че тази декларация ще мине? Тя е предложена от трите патриотични формации в Общинският съвет, но очаквате ли някъде да има пробойна сред останалите ви колеги, било БСП, било ГЕРБ, било останалите, които по някакъв начин са политически сили? Говорили ли сте с тях за нея? Значи, те първо предстоят разговорите, защото тази седмица започва политическата седмица на Общинския съвет. Ние като вносители разчитаме на подкрепата на декларацията от всички общински съветници и най-вече на колегите от ГЕРБ, с които съвместно работим по редица проекти и гласуваме по доста точки еднакво. 19 юли декларацията, която беше внесена от Атака преди няколко, преди два мандата още. Да, така. Тя бе приета именно с подкрепата на нашите колеги. Да. Също и признаване на арменския геноцид. Така, така че аз вярвам, че тази декларация ще е сама по себе си тя е доста надпартийна. Защото тя касае всички старозагорци, независимо от това какъв цвят са те и коя политическа сила представляват. Искрено се надявам наистина да мине тази декларация. Тя е необходима. Преди месец и половина аз зададох в отворено писмо въпроси към господин Живко Тодоров по повод постановление 208 на Министерския съвет. Той отговори по своеобразен начин в едно печатно издание тук, но това вече е като еманация на това, което се говори, на страховете на хората. И искрено се надявам да има успех и да мине. Милосърдието и християнството са добродетели, които дори комунизма не можа да изчегърта от нас. И аз вярвам, дълбоко вярвам, че ако има истински имигранти, които съвсем законно, по легалния ред, постъпят техни документи за разглеждане и на територията на общината, и в, съответно в Държавната агенция, те ще бъдат приети. Но тук говорим за семейства, които наистина са пострадали. Има редица християнски, сирийски семейства, които са пострадали. Но аз не вярвам тяхната бройка да е повече от 1000 човека. Добре, благодаря ви много. Беше важно гражданите за Стара Загора да знаят, че патриотичните формации в Стара Загора работят за техните интереси. Надявам се тази декларация да мине. Надявам се, освен в общинските съветници на патриотичните формации, акълът, както е казал Вазов, да дойде и на останалите общински съветници за ваше и за мое добро. Реклам, може би, не знам какво ще кажат от режисурата, но ако няма реклама, почваме веднага, но мисля, че има реклама. Реклама и след това с другите ми гости. Вечерят на коледните празници искам да поздравя всички ваши зрители. Весела Коледа, весела честита Нова година. Приятно изкарване на празниците. Благодаря ви много. И аз благодаря. Реклами!